Здравейте хора, това е втора част на моят хубав град. Така. Ето ги пак стълбовете. Тук вече съм написала повече неща. И след малко може да се включи с мен моята приятелка Ева Б. И така. Ето тук е басейнчето, което в миналия епизод ви показах. И човека, който не беше там. Къщата мисля, че ви показвах. Да, показвах ви и сега ще ви покажа новите неща. Така. Мисля, че не ви показах този зоомагазин. Да, ето го. С две котенца и така. Това е хората да се правят сватба. Досетих се. Тук е конюшнята с два коня. Три, пардон. Тук е магазинче за отваря. Сега. Тук. Сега. Това е за... Когато едва ли ще дойде метеорит, но ако дойде метеорит, ще се скрие тук. Не вярвате, че е толкова хубаво, знам, но... Така. Ема, помощ! Да, след малко ще те осветя. Ето гъбен. Тук ако дойде цунами. Ето. Леглата и тъй. Добре. Ето ви туалетните. Така. Само де там е диамант. Така. Другото нещо е затвора. Където моята приятелка съм я вкарала. Обличай се костюма, какво ма дзяпаш те? Аз го забравя. Пусна. Добре, айде излизай да те пускаме. Да. Не, стой си там. Ще представя на хората още малко и дей. Абе, аз почвам да чупя. Пусни! Що мушна в каменниците. Ей, тук е... тук да чупи камък. Както го е начупила, мале. Ти го построи. Знам. Аз съм на Survivor. Да, съм на креатив, тя на Survivor. Така. Това е... Добре, после ще го покажа с нея. Първо на свободе. На Survivor си внимай, защото извадят димантен меч. Айде излизай. Ами... Гля. Виж, тя е на Survivor. Оп. Я ме оцели. Така. Ивке, влизай си в офиса. Така. Това е на Ивка офиса. Ай, ще свиря. Чай да пусна малко звук. Айде. Добре. Ето го моя офис. По-големичък е. Или не? Не знам. По-голям. Така. Заваля дъжд. Малко ще ви спра звука. Така. Така. Това е... Абе, какво правиш? Добре, ето тук за храна. Ма що не ми фръкна храна? Ето фръкна. Те и падна ми се. Бисквитка. И една диня. Тук имах 4 съвсем. Добре, аз ще ги върна. Още като не сме почнали. Опа, тук не е едината. Аз съм. Та, хора, това е много хубаво градче. Да знам, де си ми пука, де си. Не. Ей офиса и сега гледайте какво ще направим. Добре, спри да свириш, не си облякла униформа, тъпа ми свириш. Бляко съм си я. Да, тук що я облече. Сядай си на мястото. Къде през масата? Нати един документ за подписване. Подпиши го. Хайде де. Добре, сети съм. Така, това е моето лаптопче. И аз имам лаптоп. Сега си се валя вода. Пардон. Чао. Мама. Бля. Ако си умна, ще се измъкнеш през моя офис. Чакай, ще се го поправя. Не знам.
Нахубаво. Чупя. Какво чупиш, бе? Моля да ни дай да го чупиш. Едва не го построили. Абе, заправи плочката, ма. Знам. Ми имаш си храна. Отивам през твоя. Ми там съм махнала почката. Аз вече почвам да тръгна. Не, бе, ще те убия. Буквално ще те убия. Ми къде излеза? Чупя прозорците и скачам. Пусни. Добре, мисля, че ще го направя. Виж, хората не ви ли изглежда малко, че го е направила? Ето. Ето вижте. Добре. О! Почвам да чупя вратата. Оф, отворила съм. Де? Добре, ще отворя в твоя. Абе, не си наблягла униформата! Хайде, не те вкара пак в затвора. Къде се приобличаш навънка, бе? Вкарвам те в затвора, айде, влиза пак. Тевка е свикнала. Ма защо чупиш и почката? Стига де. Айде, махай се от света. Да поговоря малко и на хората. Хайде, на моите приятели вече. Не ми се крие в камъка. Стига де. Като взима, като трясна веднъж. Стига, ма. Добре, напусни. Тей! Хора, това беше от моят клип. Абонирайте се за мен. Не за Ева. За мен. Защото тя се суди постоянно, хора. И това леко ме дразни. Така. И благодаря, че ме гледахте. Отново ме гледайте. И до скоро. Но преди това ще покажа скин. По-интересен. Ти нещо да кажеш, Ева? Ето, разсърди се. Ева, спари се. Тя беше от този скин. Палкати. Що харесваш розовото си? Еми да. Ето искам да си видя другия път. Добре. Не ви е харесал клипа, хора. Абонирайте се за мен, за Ева Б. И... С голямо Б. Добре, това не беше ненужно. Добре. Може още малко да си поиграем, нали, хора? Още малко ще се поиграем, нали? Те ще ви покажат нещо. Нещо. Мълчи. Хора, само да са... Добре, като намеря свят, ще се включи. Ето ни пак. Така, намерих някакви замъци. Просто го целих. Ето червеното. На мен по-ме харесва. Те Ивка ще е с червеното. Ама това път няма да се включва. Виж, ти имаш уръдия. Ау! Тук има ли тинти? Да има. Тинти. Аз не знам дали ще... кой стана? Тук май някой нещо отправил. Не знам кой. Ауч! Добре, така хора. Ще разгледаме малко този замък. Това не знам защо е така. Интересно. Има животни. Аз искам там да разгледам и виж. По-зло ми изглежда. Ами да, то си е по-зло. Тук нищо миличко малко. На къщата, на гладък. Не може също и да си построим. Аз както строя с камъка. Нали, ти имаш тикви, аз имам синове. Ти имаш глави, аз имам цветя. Къде бе? Виж бе, имаш глави, аз имам цветя. Яко. Бе, Още главички. не виж, това не е ли яко моето? Бамба! Добре, това беше казано. Аз очаквах да е по-тако. И аз. Добре.
хора, ще се върна в някой по-интересен свят. Така, хора? Така, ето ни пак. О, май. Да. Добре. Така, това ще е странно. Гаsto е гаsto. И, боже, и защо това е навън? О, боже. Добре, той не го бях разглеждала. Тук е, вижте, Овца, вълк, прасе. Тъй, тук май има всички материали, както изглежда. Да. Ей, губи. Аз мога също тук някой. О, боже, тук моите са закупити хора. Тук сте на пазара. Как са сложили бамбука? Хора, тук сте на пазара в четвъртък, ако ходите. Това нямаше смисъл. Ми тук да си купуват работи. Добре, стига. Разваляш ми настроението. Той за какво? Да се чуя. Отиваме в портала към Ада. Хора, ако някой знае как да си направя портал към края, моля да ми обясни как. И така. И да излязоха те чудовища. Вот. Дойде ли са на екскурзия? А тук да се спускам. Няма. Мале, накосам, хора, накосам. То той се фърля като... Той не е нормално. Плюма. Като се хилиш като нормално. Ти придете и се. И преди. Как? Да? Давай. Придете като мен. Добре. Да. Ай сега да ми спори. Абе, сваляй си устата. За щяло и нещяло. Имаш една хубава къщичка тук. Опа. Без да искам. Взимай запалката и пали. Да, знам. Как я го запаля? Интересна форма, между другото. Аз съм гледала Крипър. В действие. Не бе, Крипър портал. Да, знам, ама те не се получават. Пробвам се. Така, хора, мисля, че това беше от моя клип. За сега. Ето пак тези шарените. Обяснете ми какви са. Тук са пална. Добре. Там къде ще попалиш някоя крава. Не ми пука. Къде... Ето го знака. Го Крипъра. Добре, хора, това беше от моя клип. Благодаря, че ме гледахте. Абонирайте се за мен, абонирайте се и за Ева и до скоро.